Повечето хора губят часове всеки ден. Ето 5 AI инструмента, които ще ти спестят много време и ще развият бизнеса ти. Номер 1. Opus Clip. То анализира дълги видеа и открива най-силните моменти в клипа, които ги превръща в шорт клипове за социалните мрежи, като така спестява часове монтаж. Номер 2. HeyGen. То превръща текста в говорещи AI аватари за секунди, идеални за органичен маркетинг или платени реклами, без да ти трябва реално видео. Номер 3. N8N. Автоматизира целият ти маркетинг в социалните мрежи, имейли, CRM и други задачи, като ти спестява десетки часове и елиминира рутината. Номер 4. Elevance Lab. То превръща текста ти в естествено звучащ глас за видеа, персонализирани и реалистични, които са готови за скрипт или за реклама. Номер 5. Gamma AI. Тя превръща текста в интерактивна AI презентация за секунди. Спестяваш досадна работа и тонко време. Не губи повече време. Започни да използваш тези инструменти и виж разликата още днес.